Търсите къща в София? Това видео е за вас. Здравейте! Аз съм Фоти от Ирис Имоти. Намираме се в квартал Бенковски. Квартал Бенковски е на 5 км от центъра на София, с удобен градски транспорт, който позволява да направите връзка с всяка точка на града. Тук съм, за да ви предложа един уникален имот. Предлагаме за продажба самостоятелна къща със собствен двор. Двора е 567 квадратни метра. Къщата е на 2 етажа, плюс тавански етаж, който е обособен за живеене. Трифазен ток, централна канализация, външна изолация на къщата, американски тип 5 см минерална вата, ПВЦ до грама. Къщата е изключително удобна да бъде ползвана от две семейства, тъй като на ниво партер има обособен самостоятелен апартамент. Възможност за паркиране на 3 автомобила в големия гараж, барбекю зона и зона за отдих. Според мен, квартал Бенковски е малко подценяван район, но тук мога да кажа, че е изключително спокойно и подходящо място за отглеждане на деца и за тези от вас, които искат да избягат от шума на големия град. Този имот не е за всеки. Този имот е за тези от вас, които търсят своето място, за да градат своя дом. При интерес не се колебайте. Обадете ми се на телефон 0876 80 81 24. Може това да бъде вашата къща. Сега ви пожелавам хубав и усмихнат ден. До скоро!